Приятели, готови ли сте за нашия нов продукт? Ето го и него. Страхотен Dice Tower. Дявол, демон, който както иска да си го нарича. Доста е висок, отново около 25-6 см. Заложили сме отново на доста детайл. Долу, само секунда ще зумна. Долу самото пространство за зарчета е доста голямо. Това беше обратна връзка от някой от вас, че искате да играете с 4-5 зара. Тук вече самото място е доста голямо, по няколко зара. Без проблем. Ще наблегна на някои детайли, защото знаете, че за нас детайла е важен. Виждате тук по самия демон какви дръскотини има. Виждате колко шипове стърчат от него, от гърба му, от раменете. Рогата сме ги изпипали, така че да са като не просто някаква пръчка, която да излиза, ами наистина с сегменти. Също така, ето виждате отдолу, тъй като това му е корема, все пак трябва да има едни черва, които разтърчат. Сме направили такъв аксесуар. Свещи, които държи в ръцете си. Така че този страхотен модел може да намерите съвсем скоро на нашия сайт rakua.eu. Ето пак ще го завъртя още веднъж да го гледате от всички страни.